познавате, аз съм Златина. Ако ме познавате, знаете, че съм Златина. Така че, за да ви подразня, ако не ме познавате, аз съм Златина, защото знам, че много хора обичат това мое представяне. В днешното видео ще ви покажа моята грим колекция. Честно казано, от изключително много време се опитвам да избегна да правя това видео, тъй като много пъти съм споменавала, аз не умея да се гримирам, може би го забелязвате. Другото, което е, аз не използвам някакви особени гримове, не съм мания на тема гримове, по-скоро дрехи и обувки ме вълнуват доста повече. Също така не се гримирам често, гримирам се ако излизам на кафе и то не винаги. И ако излизам на дискотека, което е по един, два, три пъти в седмицата се гримирам и то за по един час стоя с грима. На училище не се гримирам и като цяло аз не мога да го правя това нещо. Повечето момичета умеят да си слагат сенки, умеят да имат някакви техники за цялото това гримиране. Аз нямам, не се гримирам според техники, не гледам видеа в интернет, които да ми демонстрират как да го правя. Просто се гримирам по някакви мои техники, по начина по който аз се харесвам, но той не е правилен. Точно поради тези причини аз не исках да правя такова видео, защото като цяло нито имам какво много да покажа, нито разбирам особено много от гримиране, но имам някакви гримове, които използвам в ежедневието си, когато се налага да се гримирам. И сега ще ви ги покажа за всички от тези момиченца, които ми писаха да направя това видео. Правя го за вас, защото, нали, едно, две, да, обаче много момичета ми писаха, така че правиме го. Ето това несерче си държа гримовете. Най-отгоре са миглите, които всъщност не знам дали трябва да показвам в видео грим колекция, но да, показвам ги, защото са тук, просто не защото трябва да са в това видео. Това е палитра, която е закупена от H&M преди една година. Почти не съм я използвала, особено двата ружа тук са използвани един или два пъти и веднага след като си ги сложих ги изтрих, просто защото не ми хареса този розов ефект на буските, някакси не ми стои, не ми харесва как стои. Два хайлайтера, като единия не ми харесва особено много и използвам този горния, като той не е използван изобщо така, като го гледам за една година. Да, и два контура, като всъщност аз всеки ден, когато се гримирам, не всеки ден, когато се гримирам, слагам ето този контур и него вече почти го няма, но съм доволна. Принципно съм на мнение, че на H&M гримовете не са им качествени, малко или много не съм била доволна в повечето случаи, но тази палитра специално е наистина добра. Първо искам да кажа, че голяма част от гримовете, които ще покажа, ги използвам изключително рядко и това е един от тях. Това е някакъв фондютен, който не съм използвала от месеци и не използвам съм го 3-4 пъти. Сега ще ви покажа няколко еднакви молива за устни, като в момента съм с един от тях. Просто видях, че в Lidl са намалени и си купих два. Знаех, че имам в нас още няколко, същия цвят, но не знам, просто бяха много ефтини и аз няма как да не си дам парите за нещо, което не ми трябва, но да. Така, това е единия и е на Looms. Мисля, че даже не го използвам в момента, да. Това е другия и пак е на Looms и е в същия цвят, в нещо тип, не знам, винено, бордо, може би нещо такова, с което просто очертавам устните, не си ги запълвам изцяло или ако си слагам червило, го слагам за очертаване. Това е спиралата ми, която всъщност си купих изключително скоро. Ето на тази марка е. Не съм изключително доволна. Миглите ми по принцип са много дълги, но когато не съм с спирала, която е точната за мен, не изглеждат чак толкова големи и чак толкова обемни и да. Това е база за грим, основа за грим, която не съм използвала от месеци, но по принцип е добре да я използвате, ако имате база за грим, сигурно по-щадящо за кожата. Аз като цяло не се интересувам толкова от гримове и от козметиката, която слагам като фондютен, очна линия, спирала и така нататък. За мен по-скоро е по-важно самата поддръжка на лицето, това да предпазваш лицето си от акне, от омазняване, да я хидратираш, тонизираш и така нататък. Заради това не съм много спец в темата с гримовете.
Червило, в принцип, си слагам рядко, може би съм го споменавала, но това е едно от любимите ми червила. Ако момичето, което ми го подари, гледа видеото, това червило вече няма почти нищо да знаеш, за един имен ден ми е подарено. И го обожавам. Най-бруталното червило на Golden Rose. Знам, че марката не е нещо особено, обаче първото, което ми издържа, дори на дискотека съм била с него и стои. И също така изключително добре ми стои, защото не е прекалено изкрящо, не е прекалено натрапчиво и наистина много ми харесва. Това е някакво друго червило. Използвала съм го сигурно 4-5 пъти. Има, няма, може и по-малко. И е ужасно. Не ми харесва. Това е гланц, който оголемява устните. Даже сега ще си го сложа. И да видите, че не оголемява устните и да не си давате парите за глупости, защото никакви устни не оголемява. Естествено, лъжат да си купувате глупости. И имало хилурон или не знам си какво. И след някакви минути вече устните ти били огромни. Няма нищо такова, даже сега ще се убедите. Пък ако има, ми кажете да си го купа пак. Това е фондиотена, който използвам в момента на Essence. Твърдят, че стои 16 часа. Не стои 16 часа и е напълно нормално да не стои 16 часа. Много съм доволна от него. Единственото нещо, което направих, е, че си обърках цвета и си купих по-тъмен. И трябва да си купя нов, защото малко странно ми стои. Но съм наистина доволна. Момичета, ако искате да си купите хубав фондиотен на приемлива цена, фондиотена на Essence. Наистина е много добър, стои дълго, нали, не 16 часа, но достатъчно. И е много покривен и е перфектен. Една приятелка ми го препоръча и съм много доволна. Това е молива ми за вежди. Той е много стар и имам и още един, не знам дали не е в някоя от чантите ми. Така, още 3 молива за устни в едни и същи цветове. Защо съм си ги купувала? Един Господ знае, аз не мога да ви кажа. Това е хайлайтера, който използвам, когато искам да си направя малко по-тежък грим, например за дискотека, било то или за някакво по-важно събитие, когато искам да не съм толкова обикновена. Си слагам този хайлайтер, който наистина е много добър. Сега ще си го сложа на ръката, обаче... Да, предполагах, че няма да се види. Ето тук е. Но наистина хайлайтер е много добър. Слагам си рядко хайлайтер, защото с хайлайтер вече изглеждам прекалено много гримирана и не се харесвам. Но наистина е добър хайлайтер. На Impala е. Даже имам още един, обаче свърши, не знам къде е вече. Това е гланц за устни. Всъщност той ми се падна от последната мистериозна кутия, която си поръчах, която дойде. И съм споменавала, че аз имам много проблемни устни, особено през зимата са изключително напукани, изключително сухи, белят се и е страшно неприятно. Да, наистина готино балсамче и използвам още едно балсамче на Nivea. Защото не мога да си ги понасям през студените месеци и дори в момента все още са ми напукани и са ми малко по-зле, отколкото трябва да бъдат. Така. Това е една очна линия, която ми я подариха за рождения ден. Наистина е много яка, защото когато си сложиш когато си сложиш очна линия е много хубаво или да повториш отгоре или отдолу, или да си сложиш тук. Момент. Тя е блестяща и става наистина готино, особено ако става въпрос за дискотека или някъде за навън, по-късно да излизате и трябва да сте с по-тежък грим, нещо по-яко. Наистина стои много готино. И не е нужно да имате някакви особени умения, защото просто трябва да правите една линейка с нея и става по-интересно, по-различно. Като цяло става готино и на мен ми харесва. Правя го рядко, обаче да, сладко е, чакайте. На някаква не особено известна марка е, но наистина е качествена, защото ми стои по цяла вечер. Хенг Фанг, Манг Нанг, там не знам какво. Чакайте, вижте го, да, по-добре. Ако някой грим ви интересува повече, искате да си купите, пишете ми на лично съобщение в Instagram, аз ще го пусна долу в описанието. И ако нещо ви вълнува, ще ми пишете и аз ще ви кажа откъде и какво и така нататък. Още един фондиотен, който също не използвам.
червило на Манхатън. Купува се от дрогерийни магазини и искам да ви кажа за него. Уникално червило, уникално, слагам си го и го изтривам изключително трудно. Мицеларни води, гелове за изтриване на грим, много трудно се изтрива, много трудно. И ако ви трябва червило, което да ви държи наистина по цял ден, това държи по цял ден. Няма да ви падне, гарантирам ви, гарантирам просто. Няма шанс да падне. Ето го молива за вежди, който използвам. Ето я и марката. Нямам представа дали е хубав или не. Важното е, че е моят цвят на веждите и си ги така подчертавам. Пък дали е правилен, дали е добър, дали е скъп, не знам какъв е. Много отдавна съм си го купувала. И това е очната линия, която си купих преди няколко дни. Вижда ли се хубаво? Не знам дали се вижда. Така. Очната линия наистина е добра. По принцип аз харесвам очни линии, които имат твърда четка, защото тънките четки някакси много ми се огъват и не мога да направя правите линии. Ето как изглежда четката. Наистина е много добра очната линия. Аз като цяло не съм претенциозна относно очни линии, защото си слагам очна линия от много малка. Бях изключително малко, когато започнах да си слагам и се правех като вещица в очите. Но с времето започнах да си правя горе-долу добра очна линия. Успявам да нагодя и да са еднакви, и да изглежда право, и да е добре. И като цяло, стига да е с твърда четка, няма значение за мен каква е очната линия, каква е марката и така нататък. Не знам как, но ми държат по цяла вечер, каквито и да са. Така, горе-долу това са моите гримове, останалите неща са още моливи тип бордо, този с който съм в момента и такива деци купувам всеки ден и някакви червила, които не използвам и няма смисъл да показвам. Това са гримовете като цяло, които използвам малко по-често и с които се гримирам обикновено. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да се абонирате. Ако все още гледате, благодаря, че изгледахте цялото видео. Може да ме последвате в Instagram, той ще е пуснат долу в описанието и да ме последвате. Целувки и очаквайте много интересно видео скоро. Чао!